Дилма Русев. Адвокат Лулчев, как оценявате тези събития? Дали БРИКС ще успее да издържи на, мога да кажа, на подводните камъни, които му подхвърля, примерно, един Тръмп. Той не крие, че иска да разедини този блок. Да, така е. Те нямат друг вариант. Психологията има един такъв момент, сигурно се знаете. Когато отидеш с чужда армия на друг бряг, изгоряваш кораба и ти нямаш връщане назад. Тоест за тях няма връщане назад. Те или трябва да се справят, или не. Безспорно, БРИКС е една много сериозна организация и то е икономическа, но аз искам да отбележа на зрители, че тя ухваща страни с много повече население, отколкото Европейски съюз. Сега, не бива да се гледа пренебрежително на нея, нашите медии непрекъснато изтъгват само негативните неща, безспорно е позитивно. Но аз искам да се спра на това, че според нас, според Комитет за защита на потребителите, потребителът ще бъде в една добра позиция, ако самата държава дава начини и средства на търговците да вкарват всяка една стока. И аз съм много против тези санкции против Русия. Да. Защо? Защото нас ни учиха на времето. Безспорно от Русия може да се вкарат много неща, които по този начин да се намалят цените на доста продукти в България. И на услуги, не само на продукти. На времето на нас се учиха професорите по международно право, че санкции може да налага само единствено ООН. И някак си го забравихме този постулат в международното право. Какво значи да налага санкции Европейския съюз? Какво значи да налага санкции Америка? Ма няма такова нещо. Да. Нали след Втората световна война, ООН за това беше създаден. Да. За да няма такива своеволи. И Лавров. Ама разбира се, аз за това го казвам. Да. Значи всеки юрист, който е учил преди, знае, защото сега не знам вече какво препода. Сигурно за правилно вече казва, че всяка една страна може да налага санкции. Примерно, искам да се спра за сенчестия флот. Ма какво значи сенчест флот? Какво значи незаконен флот? ООН няма наложена санкция към Русия да не превозва петрол. След като другите са невалидни, тъй като международното право не признава правото на Америка на санкции. Те си пътуват в международни води и си извършват търговска дейност. Да. И за всеки случай, естествено, се придружаваме от подводници, но това е по съвсем други различни причини, понеже се опасяват за саботаж. Но много ме дразни, когато нашите журналисти изопачават нещата. Чакайте, бе. Те си извършат търговия съвсем свободно в международни води, разтоварват се и никакъв сенчест флот не е. Това си е тяхен флот, който разпродава горива. Това е истина. Да. Тъй като сигурно знаят зрителите, понеже ограничи се обема на това, което даваха за Европа и го знаят се сега в танкери за други страни. Това е истината. Но то не е сенчест бизнес, той се е тяхен законен бизнес. Те имат право да продават тези горива. Да. Така е, да. Между другото, от време на време излизат някакви, мога да ги окачествя като слухове, ама те идват от източници от Белия дом, че в Вашингтон, в новата администрация, обмислят да свали някои санкции. Някой свали. Да, от Русия, за да може, забележете, човек може да им завиди за откровеността, за да може американския бизнес да се върне и отново да почне да точи ресурсите на Русия в Сибир, газ, петрол, и там Ексон Мобил до онзи ден, дето се викаше, имаше огромен печеливш бизнес с Транснефт ли беше, забравих руската компания, името й. Те смъкват част от санкциите, за да могат да печелят от Русия. Само ако имат изгодят, ама разбира се. Нямайте съмнение в това. Между другото, не напечелиха се. Въпреки всичко, аз смятам, че Лавров няма да си служи с непроверени числа. Той тук в една от изявите си на БРИКС в Рио каза, че дългът на Съединените щати е нараснал на 37 трилиона. Точно така. 37, значи съвсем доскоро твърдяха, че е 32-33. 37 трилиона. Няма изплащане това нещо. Аз просто не виждам по какъв начин едно такова бреме
може да бъде изплатено или дори намалено. Но това е събитието от последната седмица. Сега ще видим до година как ще се развият. Мисля, че до година в Индия ще бъде следващата среща. Нарендра Моди, както казах, беше тежко атлетът. Представляваш най-голямата държава в Рио тази година. Той, разбира се, играе една малко двойствена игра. Той е голям приятел и с Съединените щати, и с Израел. Пък членува в една организация военна, казва се КВАД. Съединените щати, Индия, Австралия и Япония. И разиграват военни игри, учения в Тихи океан и в Индийски океан. Срещу кого според вас? Ами срещу Китай, разбира се. Големия съперник на Индия. Така че ще има събития и вътре в рамките на БРИКС, и в Индийско-Тихоокеанския регион през следващите месеци. Какво бихте казали, адвокат Лулчев, за да заключим и тази тема? Първо искам да кажа, че днес в подражение на това, вие правилно отбелязахте, че там, където имат изгода, там свалят санкции. Дори днес по новините, буквално час преди да дойде във ваше студио, излезено начин, че САЩ махат санкции, които касаят хардуерни продукти за Китай. Тоест, защото ще им ги продават. Не, то наистина вече става смешно, защото това е наглост. Сега искам да кажа, че вие казахте, не напечелили се. Явно, че Господ си знае работа, защото колкото и да печелате, непрекъснато са в рецесия. Последните години непрекъснато им се натрупва дълга. Това е, което мога да допълна. 37 трилиона, това е една цифра, която с 12 нули или колко трябваше толкова зад нея. Ами това беше всичко за днес в Полюси, скъпи зрители. Дават ми сигнал колегите, че минутките на предаването вече са изтекли. Аз ви благодаря много, адвокат Лулчев. Надявам се, че и друг път ще ни гостувате, за да ни запознаете с дейността на организациите, които ръководите. Екологичната организация, както и комитета за защита на потребителите, защото това е една много благородна и родолюбива дейност. И проблемна обаче. И проблемна, да. Благодаря ви. Благодаря и на вас, скъпи зрители, че споделихте своята вечер с предаването Полюси. Останете с телевизия България 24.